Hello everybody, my name is Max91 and this is a bit of vlog. Здравейте всички, моите и Макс от 91 и това е, да го наречеме влог. Now I'm in my grandmother's place. Така, намирам се на селото си. Let's say it like that. We have some problems with the health of some relatives here, and well, this will be the only video for the day. Така, имаме малко проблеми с здравословно състояние на предните хора и това ще бъде видеото за днес. Let's talk about some stuff, да поговорим малко за някои неща. Now, why I'm making the channel? Сега, защо правя по принцип канал? The idea for the channel came because I like to play video games. Така. Сега, защо направих като цял канал? Идеята за канал дойде просто причина, че обичам да играя видеоигри. In some regards, I think I can show some mistakes or some interesting stuff in some games. And this is the reason. В някои случаи мога да покажа грешки, които правя. Тоест, вие да не ги правите. И мога да покажа някои неща, които повечето от играчите, които съм видял, не ги правят, а биха им помогнали. The other thing, well, as I said in my Patreon page, I love three things in my life. My future fiance, I hope my future kids, and to play video games. Така, сега, по принцип, това нещо, което съм написал в страницата на Patreon, която имам, или Patreon, е следното. Обичам за момента три неща в живота си. Бъдещата си годиница, децата, които ще имаме, и да играя компютърни игри. Yes, I like aviation. This is why I'm working in this branch. But I do not love it as much. Да, обичам авиацията, нали, в смисъл харесвам авиацията по-скоро. Затова работя в този бранш, но не я обичам на същото ниво. Now, ideas and let's say it like that. Something which I hope to complete in this year with the channel. Сега идеи и някои неща, които искам, примерно бих желал по-скоро да завърша до края на годината. To have at least 60 subscribers. To have at least 900 videos, and maybe to make some more live streams. Така, трите, по принцип, нещата, които бих искал да направя с този канал до края на годината, са следните. Да имам към ши, да успея да увелича, нали, общността ни с още 10 на човека, така че да са 60. Да имам към 900 клипа, което си зависи изцяло от мен, и да направя повече снимания на живо, което обаче, за съжаление, не зависи изцяло от мен. Now, the overhaul number for the videos, well, it depends on me. The overhaul number of live streams made, again, it isn't solely depending on me, so yeah.
What else I can say here? Well, I can say this. In most of the cases, I'm having fun when I'm filming videos for you boys and girls. Това другото нещо, което мога да кажа е, че много обичам да... Не обичам, по-скоро много се забавлявам, докато снимам клипове. My future fiance is well, supporting me fully for this. Бъдещата ми годеница, както се казва, ме подкрепя напълно за това нещо. And yeah, this is everything which I want to talk about. For the moment, because, well, I haven't slept for about maybe 3 days. И това са нещата, които за сега бих искал да кажа, защото не съм спал за около, вече ще станат 3 дни. I hope you all enjoyed the video. I hope you all saw all of the video. Maxo 91, have a nice day and goodbye. Надявам се видеоклипа въпреки всичко ви е харесал. Също така, нали, надявам се сте изгледали целият клип. Maxo 91, приятен ден и чао-чао!